Георги Карамфилов, благодаря ти. А кой и какво стои зад процесите в ДПС? Има ли риск от разцепление и в ППДБ? И как всички тези събития ще се отразят на изборните резултати? Ще коментираме сега с социолога Първан Симеонов и политолога Стойчо Стойчев. Здравейте! Добро утро! Вие като гледате към Бояна, към Росенец, какво виждате? Един нормален имуществен спор. Оказва се, че собствеността се е сменила и вече господин Тоган не може да ползва тези сгради, както преди ги е ползвал, безвъзмездно или на някакво друго основание, не знам, но няма друга партия, която да разполага с подобен вид недвижимости, които да се ползват като частни резиденции от партийния лидер. Затова аз не виждам нищо притеснително в това, че собственикът тръгнал да влиза във владение. По-притеснително, разбира се, какво се е случило с архива от Централата на Движението за права и свободи, който също знаем, че е изчезнал, защото това е все пак централна партия, която е предоставена от държавата. И там е възможно наистина да са загубени важни документи. Сега аз предполагам, че в Бояна също има важни документи, може и ценности да има и какво ли още не, но също така предполагам, че място не има там, след като този, който ги е оставил, няма право на собственост върху тези сгради, както се оказва. Сега този имотен спор може би бил само имотен спор, ако не се развиваше насред тази, вече можем да я наречем, война в ДПС, както и съвсем скоро преди поредните избори. Вие какво виждате в този пореден епизод от напрежението в партията на почетния председател? Не знам дали вече можем да кажем в ДПС. Аз виждам трагедия на българската държавност. Защото всичките тия неща някакси се съзнаели преди това, нали? И от двете страни се обвиняват взаимно. Те не ги ли знаеха тия неща преди това? А ние не ги ли знаехме? Говорихме и от 13-та година. България абсолютно зациклила и сега ние виждаме тия хора какво са правили с държавата ни. Това виждаме. И това е изключително тъжно и трябва да ви кажа, че това събужда... Особено както сега се надребниха всичките партии, а пък партиите на прехода са на път да приключат в познатия вид. СДС отдавна приключено, БСП е на път и ДПС е на път, очевидно. На този фон може да дойде нещо много голямо, много популистко, много страховито. И тук само мъдростта на политиците е това, на което може да разчитаме. Пък както се вижда, тя не е особено обилна. Вие какво виждате като резултат от всичко това, което виждаме? И да, може би не само в ДПС, но и в ППДБ. Знаем, че в момента такъв процес и не е ясно дали ще се явят заедно на изборите. В БСП рунд пореден, както се казва, в вътрешнопартийните им битки. Резултат от всичко това какъв ще бъде? В БСП е подобна ситуацията, като че ли само дето ги няма частните имоти, частните недвижимости. Иначе всичко останало. Виждаме, че се оспорва председателството. Нали, там верно Корнелия Нинова казва, че тя е в оставка и няма претенции към това тя да бъде председател в оставка, но делегира на хора, които пък останалата част от хората, които между другото тя лансира в БСП, не признават като лидери. Така че там ситуацията е също толкова неприятна и заплетена, колкото и в ДПС. И всъщност се оказва, че последните динозаври от прехода, защото това са все пак две от трите партии, които 91-а година бяха в парламента, третата беше СДС. СДС в онзи му вид го няма. Сега в момента в доста по-редуциран състав е в коалиция с ГЕРБ. Дойде време след 33 години, Христовата възраст между другото, на тези две партии да приключат своето съществуване в формата, в който ние ги помним. Дали БСП ще успее да възкръсне като някакъв феникс на база на това голямо обединение, което тече в момента? И дали след един период на катарзис, примерно, ако ДПС не е в следващия парламент, имаме някакви два нови субекта, каквито подписки се появиха, ДПС ново начало и Демокрация, права и свободи, коалиция, е възможно в един последващ момент, след година или две, Движението за права и свободи да се върне в парламента с оригиналната си регистрация, много по-изчистено и оздравено, отколкото се намира в момента. Всъщност никой не обяснява, докато се вторачили всички в свадата между Делян Пеевски и Ахмед Доган, никой не пита и не обяснява защо се скараха всъщност. Те бяха, както се казва, един невероятен тандем в продължение на много години.
всякакви близки до ДПС хора, които са ходили в Бояна, в въпросния конгресен ли център, ли обучителен център и така нататък, са казвали винаги, че те почти всяка вечер там са заедно, хранят се заедно, говорят заедно, обсъждат някакви неща заедно, планират заедно. Добре, защо? Заедно. Кажете накратко, за да дадем дума. Това всъщност не е абсолютна енигма и за мен. Но там всъщност се крие, може би, най-важното, което ние като български граждани трябва да разберем. Защо са се скарали Ахмед Доган и Делян Пеевски до такава степен, че един на друг да си правят тези неща. Сега, за Делян Пеевски има назад във времето подобна история. Знаете, той беше като син едва ли не на Цветан Василев, след това влязаха в някакви лоши отношения и така насетне. Но за Ахмед Доган е интересно и любопитно какво е променило неговата позиция, защото той отдавна се търсеше наследник. И като че ли Делян Пеевски беше този наследник. Вие имате ли отговор на този въпрос и смятате ли, че е възможно ДПС, в което Пеевски няма Доган и Доган няма Пеевски? Възможно ли са те един без друг? Голям въпрос е Пеевски влиза ли в парламента? Ако Пеевски влезе в парламента, ще едно, ако не влезе в парламента, ще друго. Като направи човек сметка, калкулация по на резултатите му по области от този момент, се вижда, че той има шансови изгледи даже, които обаче, за съжаление, трудно ще бъдат хванати в нашите изследвания. От тук е момента да предупредим зрителите, предполагам, че много други колеги ще го направят, че изследванията много трудно ще покажат това, защото това обикновено е един много по-прагматичен, на момент и много по-скрит вод, да не кажа по-грозни думи. Тоест хората не признават, че ще гласуват за една от двете фракции в ДПС или вие не знаете как да ги мерите при положение, че те все още претендират за тази марка ДПС, още не е официално разделена партията на две? И двете, то това ще важи и за други формации, между другото. От една страна, ако господин Пеевски влезе в парламента, той може да продължи да страхува, така както се казва, доста политически сили, защото това, което Стойчо Стойчев казва, е вярно, е, че както е бил близък с много хора, изведнъж вади това, което знае. И страшно много хора се страхуват, включително в ГЕРБ, според мен. Ако обаче той не влезе в парламента, ситуацията ще е съвсем различна. Тогава ще бъде ясно надмощието и политическите сили ще бъдат доста по-спокойни. Защото ми се струва, че той има влияние в доста политически сили. От друга страна, ако той влезе в парламента, може да послужи като дразнител за сформиране на някаква антипеевска сглобка. Защото големият въпрос е, окей, влиза в парламента, кой се коалира с него? Ами те до сега като че ли работиха с него, особено в по-предходния парламент. До сега. Само че виждате, че тяхната логика винаги е такава. Отлюспаш единия, работиш с другия. Нали, лоши бяха Борисов, Пеевски, Гешев. Изведнъж Гешев стана лош, а с Борисов и Пеевски правим конституционна реформа. После са лоши Борисов и Пеевски. Сега Пеевски лош, а с Борисов и остатъчното ДПС пак ще правим примерно някаква реформа. Така че това не е големия проблем. Големият проблем на Пеевски е, че никой не иска да работи с него. Това е проблема, всички се страхуват от него. Борисов му го каза. Онзи ден Борисов вероятно е един от хората, които се страхуват от него. Това е задънената улица, в която България влиза в момента, защото той няма да спре. Особено ако се види обграден, той няма да спре, ще даде ужасочена битка. И в тази битка по естествен път ще се появят два полюса. Значи от една страна господин Пеевски, от другата страна може да се наредят доста други неща, където естественият лидер може да се окаже пак Радев. Тоест ясно се позиционира два полюса в България в момента. Много неизвестния. Имате ли някакви допускания какво ще се случи в редиците на Продължаваме промяната Демократична България? Защото толкова говорихме за ДПС, за БСП в последните седмици. Оказва се обаче, че все още не е ясно, че тази дясна коалиция ще се яви съвместно на изборите. За тях кое ще е по-добрия вариант според вас? По-добрия вариант е да запазят този формат. Той е най-успешният формат, до който са достигали тези партии през всичките години. Самите им избиратели искат да се продължи този формат. Аз не вярвам някой или така значима група от избирателите, на която да е от основните партии в тая коалиция, да иска самостоятелно явяване и да смята, че някой там тежи. Подобни крамоли биха тръгнали да се случват тогава, когато перспективата на коалицията е да вкара по-малко 31 депутата, което означава, че вече нямаш гарантирани депутатски места, т.е. няма да могат да реализират водачите си на листа във всичките райони. И тогава обикновено лидерите в една широка коалиция започват да се карат за това кой къде да води, за да си гарантира избирането в парламента и оттам позиции. Но докато перспективата е коалицията общо да има повече от 31 депутати,
това е, както се казва, вън от дискусия. Всичките лидери ще бъдат на избираеми места, водачи, ще станат депутати, после в парламента заедно ще движат неща. Разбира се, хубаво е тази коалиция, тъй като тя се води предизборен съюз, да договаря всеки път за всеки едни конкретни избори програмата за взаимодействие, нещо, което смятам за напълно нормално. И това всъщност връща разговора около коалиционността и около диалога между различни субекти в рамките на едно общо начинание. В противен случай бихме имали просто една безформена маса от политици и част от тях просто да вземат инициативата да говорят от името на всички останали. Това като цяло не дава добър резултат. Гледахме го много дълги години с, да кажем, Коалиция за България, когато се обединяваха много леви формации, но реално лидерството беше само лидерството на БСП. Останалите бяха безгласни букви. Това нещо е хубаво да се отчете на Продължаваме промяната – Демократична България, че налагат коалиционното поведение като норма и го демонстрират с промяна и периодична такава на лидерството, поне що се касае до Да, България. Там видяхме вече господин Божанов излиза така на преден план, Христо Иванов малко по-се е прибрал. Разбира се, в Продължаваме промяната пък имаме друга констелация от неща. Кирил Петков и Асен Василев още дълго ще продължават да бъдат основни лица, но виждаме, че и професор Денков много активно също формулира позиции и говори от името на обединението, така че произвеждат се просто лидери, които да стават лица на формацията. И това е също част от този коалиционен формат. Вие как виждате процесите в това дясно? И кажете едно изречение, много често се повтаряше, когато не беше ясно дали ще има избори или дали все пак ще се разберат. И да има избори, ще видим още от същото. Още от същото ли ще видим на тези избори? Защото ДПС е различно, БСП е различно, в ППДБ може би ще е различно, величие също вече ги няма под тази форма. Ще видим ли още от същото? Да, има и още малки формации, които могат да избухнат. И не, най-вероятно няма да видим още от същото, ама няма да го видим ние с вас. Масовия вкус ще види... Повярвайте, масовия вкус в България, казвам ние с вас, защото ние с вас се занимаваме професионално. Поневоля, може би, до някъде вече. Защото това е ужасно за гледане, ужасно за занимание, съгласете се. Но масовия вкус в България вижда просто една продължаваща досада. И аз това казвам, че има търсене за нещо ново и голямо. И това ново и голямо, разбира се, след няколко години вероятно ще бъде Радев или преди това може някой друг да се опита. Тук големия въпрос е да запазим системата си такава каквато е, защото най-опасното е сега да тръгнем да променяме системата. Това, че ще влизат малки партии, че се раздробяват, окей. Но да не вземем да измисляме пак някакви неща, да сменяме конституции, изборни системи и т.н. Що се отнася до Продължаваме промяната – Демократична България, странно би било да се разпадне. В момента би било политически недълновидно. Струваме се, че тук Демократична България и може би до някъде ДСБ разчита на по-големия си опит, по-добрите си структури. Тоест тук проблема в известен степен по-скоро ще е за Продължаваме промяната, ако те се разпаднат. Защото Продължаваме промяната наистина е по-голямото, по-яркото нещо, но и много по-аморфното. Много по-неясното като структура, като корени. Но каквото и направят, ако те се явят по-отделно, ми се струва, че това ще бъде щета и за двете страни. Особено в този момент на разпад, да покажеш и ти разпад е изключително лош знак. В този момент на разпад печелят онези, които показват стабилност. В конкретния случай това са снишаващите се ГЕРБ и крещящите Възраждане. Да видим какво ще се случи на изборите. С едно изречение от вас, финал, кой ще е големия победител от процесите, които се случват в партиите, които спорят в момента? Не виждам да има голям победител. Фрагментацията и институционалният разпад не могат да доведат до победа на никого. Дори за тези партии, които стават извън тези процеси, например, както каза колегата ГЕРБ и Възраждане, те самите имат интерес от нормална конкуренция, защото ако конкуренцията им е, както се казва, източник на проблеми, това рано или късно ще се прехвърли върху тях. Благодаря ви много, че бяхте наши гости рано в неделя сутрин. Стойчо Стойчев и Първан Симеонов при нас в Събуди се. Вижте